Така, здравейте хора, аз съм Ники. Това е Майнкрафт. Първи епизод. И в този епизод ще копаем главно. И да. Както виждате, имам някакви айтеми. Преди малко заснех първия епизод, тъй наречения, но се оказа, че е спрял да записва и така се бъгна се клипа и затова реших сега да го направя отново. Не съм се развил, само сложих ето тук честове, печка и крафтинг и да правих ето това. Направих тук мината, сега ще копаем, ще я правим до 11 левел и след това ще продължаваме напред и ще търсим диаманти. И докато копаех, намерих ето това 5 айрон. Да, сега да продължаваме. Че съм да се направя ето така. Да, пак искам да се извиня, защото си така развих. Но, както казах, не знам защо спря да записва. И миналия клип имаше малки фейлове с фреймовете ми. Доста падаха. Нещо беше прегрял компютъра. Сега надявам се да няма такива проблеми. И да. Имам големи планове за тази поредица, която почвам. Надявам се да ви хареса всички клипове, които ще качвам. Видим кога сме, 44-ти. Мисля да снимам само синглплеер, защото мултиплеер не искам да снимам, просто не знам защо, не искам. Това е по-готино, се развивам сам. Всичко, каквото съм си намерил, съм си го намерил аз. Всичко, което съм построил, съм си го построил аз. И да. Затова ще снимам синглплеер. Може някой пъти да снима клип на минигеймс. Но ще бъдат рядко. Повече ще снимам тук на синглплеер. Този епизод няма да бъде много интересен, защото само копаем сега. Но ще покопая още малко и ще излеза на повърхността и ще ида да направя къщата отвън, която ще бъде там. Сега тук нали живее сега по земята и отвън ще направя една къщурка. Ще видим как ще бъде. Тя се постарая да бъде готина. Ще се опитам да бъде готина. Така, вече 36-то. Да излезем навън да направим някаква къщурчица. В момента ще измислям. Съм измислил още. Само отиваме да сечем дърво. Ето тук ще насеча малко. И искам да ви кажа, че клиповете
че няма да с това предишния клип, аз имам само един клип, но имах стар акаунт, в който имах клипове и там забият. Сега няма да забият, защото си купих нова видеокарта. Геймърска, много готина, 3 гигабайта. Само че избрах името. Предишната беше пълен буклук. Що ми забиях на елементарните игри. Да, това сега трила Battlefield 4. И... Ама не я играя, не кефи сега. Играя други. Играя Far Cry 3, тя по-кефи. Battlefield не се играе. Както виждате, ето само покажам какви графики играя тук. Така съм свикнал и така го оставих. Fancy, тук Fog Off, Brightness. Ето така играя. И мисля, че така добре FPS поддържам. 55 екстра, слайм, да го убием. Уф, какъв дебич ме удари. Сега тези да ги убием с ръка, няма смисъл да си харчим меча. Значи по-добре да го хачим за нещо по-така, което не може да го убием с ръка. Което може да ви убие. Не може да го убием с ръка, а това може да си го убием с ръка. Няма проблем. Това малко ще разчистя. Ще сложим едно дърт тук. Еде. Така. И сега. Така. Добре. Правим такова. Примерно нещо такова. Така. Правим така. Ако не стигне да работи на дървета, ще натисча въобще. Къщата искам само да преведа, няма да има врати. Ще измисля се на как ще бъде. Няма смисъл да справя крафтинг, като имам тук долу. Даже 4 крафтинг тейбъла имам. Само правя стълбички, ще ни трябва доста. Да. Значи тук как ще бъде, примерно така. Така нещо такова. Тук така. Тук така. Тук само да махам тези дърти тук, защото ми пречи. Примерно, тук както така, може да сложим едно така. И тук да сложим ето така. Ето тук така, така. Но кажете ми в коментарите, ето пак същия дроп. Кажете ми в коментарите дали ви харесва или не. Ако не ви харесва, ще я разваля и ще направя нова. И пак ще ви питам дали ви харесва. Но следващото, което ще направя, тя ще измисля как да направя. Ще е само малко да проверя нещо. Така, имам още малко време, защото си пренапълних на сцето и ще го изпразвам. А в рапса ми е С. Добре, сега слагаме така. Така. И да, както казах, ако не ви харесва, кажете, няма проблем, ще я направя отново. Така, FPS много гадно дропва. Ние че си поддържаме FPS от 60, няма проблем, но много дропва.
Не знам, ето сега съм с 60 FPS. С няколко минути ще падне на 10 пада. Не знам защо така. Нещо прегрява компютъра явно пак. Не знам защо прегрява така. Трябва да видя. Добре, значи тук. Ще се изкачим. Не, по-добре с дърта. Така. Няма стълбички в... Ще направим, няма проблем. Правим така. Лайчете стълби, но имам долу честове, какво ли не сега имам. Само легло нямам. И това е много странно. Съм търсил. Нещо и легло ще си намерим. Така. Защо тъй падаш, човек? И тук така и ще направим. В принцип, само да тук ще има така. Тук ще бъде така. Същия да правим къщата и ще приключим с епизода, защото това на FPS и се дарега. Така. Много е дразнащо е така изведнъж да вървиш, не знам с колко FPS вървях и изведнъж да ти падне на 10 FPS и се оправям. Кацки дразнащо е. Вярвате. Сега да довършим покривчето. И тук няма да бъде нищо, само правиме. Не искам да слагам врата, защото вече ми е обръзнал врати. Писна ми. И това няма да бъдат вече врати, а ще бъдат други работи. Ще бъдат пак вратички, но дори. Къде го сложи, бе? Така. Само слезам от тук, няма проблем за изкачването, ще го правим него. Тук така. Трябва да хапнем. А за сега, за начало ще бъде ето така. Изчезва кокошко. Тук си скачваме така. По-първо ще го оправя. Тук ще го оправя. Защото по-яка ще само дърво. Не мисля, че трябва да само дърво. Така, вътре. Отвън. Чистиме дърта. И в следващия епизод ще правим по-готини работи, колкото да гледате как строя. Може да сложа така.
Не е така. Така ще се качват минус сезоните. Ще има саксейки. И да, хора, това беше от епизода. Надявам се да ви е харесал. Коментирайте, абонирайте се за мен, най-важно, и лайквайте. Да, това беше. Чао!